Красиви пейзажи от Мъглиш и региона грейнаха на центъра на Балканското градче. Те са дело на художници, участвали в седмия международен пленер и са вдъхновени от темата Мъглиш – природен и исторически феномен през вековете. Освен невероятната природа на Балкана, в картините си творците са запечатали Мъглишкия манастир, църквата Свети Димитър, Римския мост край Дъбово, Каракачанското куче верен пазач на стадото и десетки други малки и големи детайли, отразяващи видното и скритото в Мъглиш. Художниците даряват картините си за благотворителност всяка година, сподели кметът господин Господинов. Парите от картините преди са използвали за спасяване на дете в кома, а сега мислят да подпомогнат реставрацията в манастира Свети Николай Чудотворец. Имаме така негласен регламент от първия пленер до сега, че художник участва с две картини, в които дарява за община Мъглиш. Независимо от всичко, използваме ги за такива добри каузи, така че мисля, че тези пленери и тези картини с тези художници са намерили място в живота на Мъглиш. Художниците пък споделиха, че се чувстват щастливи от възможността да дарят труда си. Защо решихте да се включите и вие в тази благотворителност? Защото това е най-важното. Човек да може да дарява за това. Парите никога не са най-ценното нещо в този живот. Да, не, че от излишното самочувствие, от излишното квъчкане и праскане, крайна сметка делата показват кой колко струва, кой какъв е. Прекрасна атмосфера, така и една съпричастност към творческия процес. Пленерът приключи с съвместно рисуване както на художниците, така и на деца от Мъглиш на 23-метрово бяло платно, с което искаха да покажат, че вярват в самишлието за благородните каузи.